Значи започва за мен през 2006 година, когато станах собственик на един апартамент и гараж в тези сгради, които са. Тогава, при проведените срещи между мене и шефа на фирмата строител, господин Никола Мутафчиев, той ни представи един план за строителството, в който се включваше дворно място. Той така беше оформено и в неговото становище за строеж, в което място той описваше беседки, градинка, много дървета или място, в което може да растат наши деца в добро, така, добро положение, с сод, който трябваше да бъде разположен, и врата, която да има допуск. Какво се случи през 2008 година? През 2008 година дойдоха хората, които трябваше да дадат разрешително за ползване, но на мястото на този двор с тези прекрасни неща се оказаха тук тези плочки, които са наредени, и нищо друго. На въпрос, който ние задавахме към господина, защо това е така и къде са беседките, къде са шадърванчето и така нататък, той ни отговори, че има проблем при озаковяването на сградата. И за това е трябвало да направи такива плочки с цел да осигури паркоместа на хората, които живеят тук, място, където да паркират. Обаче аз му казах, ние искаме това, което е по проект. Тогава той отговори, това всичко е ваше, правете каквото искате. И след това, с негова помощ, площта беше разпределена на всеки ход по няколко места, където да могат да паркират коли. Някои от ходовите се отказаха от правото да паркират и с общи усилия направихме тази малка градинка тук. Защото нашия квартал в момента е един от новите квартали, в които няма добра инфраструктура, за децата няма никакво място, къде да живеят, да играят и така нататък. Вложихме много пари, много усилия, те камъни на ръка сме ги събирали тук от пръста, за да може да създадем това нещо. И вече няколко групи деца, моя син вече на 13 години, на другите наши съкварталци вече са и по-големи, а има и такива, които сега се раждат. В нашия блок, примерно, имаме няколко семейства с близначета по на 2-3 години, които в момента преживяват истински шок, защото не могат да дойдат да си оставят децата до тяхните апартаменти и къщи. След толкова години, от 2008 година насам, успяхте ли, в смисъл, какво казват институциите за този вашия казус, и опитахте ли си вие да премахнете този паркинг и да сложите зелена площа? Да, какво направихме? Значи, ние част от паркинга още в самото начало направихме тази градина, след което всеки един човек, който ползваше място, където да паркира колата, се заплащаше наем на етажната собственост. Истинският стопанин на това място бяха етажните собственост на всички тези входове. До месец февруари тая година ние заплащахме всеки месец суми между 50 и 60 лева, зависимост от това какво реши етажната собственост, да се заплаща на тези паркоместа. За съжаление, в края още на миналата година, някъде през месец декември, започнаха едни табели по всички места, че всички места в двора са вече продадени, паркоместа са продадени, че той вече става частна собственост и ние трябва да напуснем това място. Въпреки че ние над 12 години го владеем и по законите на България след 10 годишно владение на нещо, ние придобиваме права над него. Нали, законът ще каже какви са ни правата и как ще са, но общо взето това е едно законово положение в България. И сега излиза, че най-напред вие сте излъгани двойно, защото най-напред, когато сте закупили тук жилище, не сте получили зелена площ, след това сте получили паркинг, а сега го губите и него. И въпросът ми от тук нататък е, ако този двор тук стане частна собственост, вие как ще си вкарвате, в смисъл, автомобилите, как ще минавате от тук, това става невъзможно? Това е една мисия изключително невъзможна, особено за хората, които имат малки деца. Появява ли се конфликт с хората, които са закупили места в този двор? Те идват тук да паркират. Да. Предполагам и се стига до конфликт с вас. Да. Другия конфликт, който става, тъй като миналата година се изповяда няколко сделки, продадени са няколко сделки, те хора са платили пари на господин Мутафчиев и неговата фирма, Металург Инженеринг се казва фирмата, и те като са дали не малка сума пари, нали, говори се за суми от порядъка над 10 000 евро до 12 000 евро, те искат да получат това, което са си платили. И между тях, между нас съществуваха такива конфликти. Ние им обясним каква е ситуацията, че при закупуването са били такива условията. Той има и още един парадокс. Значи ние сме заплатили нашите апартаменти,
Но до ден днешен не сме получили нито процент от земята, върху които са построени нашите апартаменти. И това нещо се отлага във времето вече 12 години. Няколко пъти сме водили разговори с господин Мутафчиев, питали сме го, но всичко се отлага във времето. Нямам пари, в момента е сложно, по-късно ще бъде. Това, че ние не притежаваме дори 1% от жилищата си, за които са разположени, напоставя в едно много уязвимо положение в случай на някои екстерно положение. Примерно ще ви кажа, ако се случи, не дай си Боже, да има някакъв пожар или да има някакво земетресение, при което се разруши тая сграда, в случаите, в които ние нямаме и процент от земята, имаме по закон 5 годишен срок да възстановим сградата. Ако не можем да я възстановим за 5 години, ние губим. Ако имаме дори 1%, този срок става много по-дълъг и ние можем спокойно да направим нещо. Не дай си Боже, нали, това всеки човек не желая никога да се случва такова нещо. Много е трудно делото, защото в правния мир понятието парко място не съществува. Това е една много сложна хибридна такава структура, която се оформя по начин чрез разделение между собственици, пристроението на буковите, тогава се решават тези въпроси, издават се специални скици и всичко останало. Тук при нас всичко това нещо не е минало, не се е случило никога и никога не е имало намерение това нещо да бъде паркинг. Така е записано в строителните книжа на самата фирма.